И така, здравейте на всички във Фейсбук. Чакам малко да се... Да, връзката е много добра. Своята физическа подготовка тук в невероятния център AquaLife на Кранево провежда нашата национална състезателка и най-добрата биатлонистка след ерата на Екатерина Дафовска Милена Тодорова. В едни невероятни условия тук в Кранево. Миленче, как се чувстваш? Бесно. Малко море след Белмекен? Да, супер. За колко време ще останете тук? Вече сме 3 дена, но доволна си от сезона, който приключи? Новия? Без публика ли ще бъде или с публика? Не се знае още. Време за лека почивка от 2 минути за Милена Тодорова, която изглежда в много, много, много добра спортна форма. А сега се отправяме към спортист на България за 2019 година, Владимир Илиев, нейният приятел, който разговаря с новия старши тренер на националния отбор по биатлон. Тук в AquaLife Sport още веднъж. Невероятен фитнес, между другото, освен плувният басейн, ресторантите, леговата база. Ето топ секрет, хорошо. И така. Владо, как се чувстваш? След лагера, като на море, с физическа подготовка. Всеки ден се тренира при тях, няма почивка. Скокове вода се почивахме само 10 дни. Само 10 дни. Те басейни няма много за скокове вода, съжаление в България, но... В Троян задължително басейн трябва да има. Троянски машини са месивни. Да, так сказали просто. Троянски кони. Троянски клон, ето не хорошо, ма если будет. И така, това беше на живо тук от AquaLife в Кранево. Ни оставаме подготовката на двамата ни топ биатлонисти да продължи и предполагам, че ще приключи скоро време. Прямой ефир, да. Фейсбук. Фейсбук. Да. Конечно. И така, от Кранево. За вас Георги Чубанов. А основни наши герои Милена Тодорова и Владимир Илиев, спортист на България за 2019.